На 16 години, застанал на сцена пред елита на Холивуд, Оуен Купър казва: "Това не ми се струва истинско." Младежът от Уорингтън току-що е спечелил Златен глобус за най-добра поддържаща мъжка роля с участието си в драмата на Netflix Adolescence, сериал, който през 2025 година доминира културния разговор за токсичното мъжко поведение и натиска, който пада върху младите момчета. За цветкавичния успех обаче стоят години работа. Купър прекарва време в театрална школа, минава през сложен кастинг и впечатлява екипа още по време на репетициите. До края на седмицата, разказват създателите, той вече е влязал напълно в ролята си. По-невидимата част от историята е различна. Купър е бил единственото момче в класа си по актьорско майсторство. Нещо, което само определя като смущаващо. Данните потвърждават тенденцията. Момчетата все по-рядко избират драмата, възприемана като меко и непрестижно занимание. И точно тук успехът му придобива по-широк ефект. Историята на Adolescence не е просто за награди, а за това как един сериал и едно 16-годишно момче променят представите за мъжествено поведение и за това кой има място на сцената.